Гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. С Анна Мария Конова. Здравейте, вие сте с пресечна точка. Започва страстната седмица, в която се надяваме, че ще има повече смирение и по-малко страсти. Политическо затишие днес, след като през почивните дни имаше поредния челен сблъсък между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България, а пък от БСП одобриха листите си за предстоящите избори. Известните ни досега имена на кандидати за народната любов ще коментираме след малко. А как служебната власт ще връща доверието към машинното гласуване, ще разговаряме с Златогор Минчев, един от най-изтъкнатите експерти по киберсигурност, пряко ангажиран с процеса. И така, в началото на страстната седмица е време да ви представим и коментаторите. Посрещаме, разбира се, първо дамата, ще я познаете по широката и усмивка, за която казва, че винаги е отварила много врати. Експерт по публични комуникации и дългогодишен преподавател в Нов български университет. Ива Екимова е еталон за успяла жена. Портфолиото на нейната компания влизат световни марки. С пиар започва да се занимава още докато работи в супершоу Невада. Днес твърди, че от момиче на късмета се е превърнала в жена на късмета. Освен от успешната си пиар и медийна кариера, тя се гордее и с музикалните изяви на своята дъщеря Дара. Екимова добре познава традиционните медии, но тя е и автор на два от най-успешните подкаста. Винаги елегантна и във форма, Ива Екимова влиза като седмичен коментатор в пресечна точка. Добавям към това и красива и много се радвам, че и в нашото студио влизаш с широка усмивка. Благодаря ти много, благодаря ти за поканата. Това е моят дебют при теб. Да, радвам се, че имам повече опит с предишния водещ Мишо Дюзев и ти благодаря за поканата. Много се радвам отново да съм в пресечна точка. За мен е удоволствие, а оръжието на следващият ни гост са думите. Ето кой е той. There's something happening here. Юрий Велев е един от най-авторитетните журналисти у нас. Той е първи заместник главен редактор на вестник 24 часа. След като завършва журналистика, работи в първите вестници на демокрацията. Бил е репортер, редактор и поне 15 години вече е част от екипа на 24 часа. Занимава се предимно с коментарите и анализите. Най-важното в тази работа е обективността, представянето на различните позиции и придържането към фактите, казва Юрий Велев, който тази седмица ще прави своите коментари и в пресечна точка. Много ми е приятно да те посрещна и теб. Както се казва, 24-7 си в новинарския поток, така че съм сигурна, че почти нищо не ти обягва. И на мен ми е приятно. Благодаря за поканата. А в тази ситуация на политическа нестабилност, знаете, винаги е добре да заложим и на политолог в студиото. Именно такъв влиза сега. Ето и кой е той. Атанас Радев е политолог, председател на Национален младежки форум и член на Дружеството за ОНЕ в България. Завършва висшето си образование в Софийския университет, а преди няколко месеца защитава и магистърска теза по една от най-актуалните в политическия живот теми за България – ролята на президента и служебните кабинети. Според Радев, те представляват интересен феномен, който трябва да бъде разглеждан и в световната политология. Извън полето на политологията – трупа опит като стажант в секретарията на Столичния общински съвет и в дирекция в Министерството на енергетиката. Тази седмица Атанас Радев влиза като коментатор в пресечна точка. Млад, но с много опит зад гърба ти, или поне така изглежда от визитката. Добре дошъл в нашото студио. Добре заварил, благодаря за поканата. Сега навлизаме в полето на политическите дебри и това, което се случва, а именно партиите в момента чертаят своите стратегии, определят възможните партньорства, заедно с това, разбира се, полагат и червени линии. Част от тях обявиха на кои лица ще разчитат в предизборната битка за народната любов, но предлагам ви първо общо да погледнем. Вероятно имате представа от процеса, който тече, след това в зависимост от времето и ще разгледаме партия по партия кой какво предлага, но като че ли ни прави впечатление, че се залага поне към този момент на познатите лица. Защо е това според вас? Малко време имаше и изборите ги изненадаха или напротив, това е по-сигурният вариант в тази ситуация?
Не бих могъл да кажа, че имам някаква изненада, ако трябва да бъдем честни. В крайна сметка, изборите в момента са нещо очаквано в хода съответно на преговорите, които видяхме. Отделно трябва да кажем, че действията съответно на така некоалиционните партньори, според мен ще им създадат неблагоприятна ситуация след изборите, след 9 юни, защото сега в рамките на предизборната кампания ще слушаме какви ли не неща. Ще си затварят вратите под носа и в последствие вече след 9 юни ми е много любопитно как вече ще почнем да си говорим и съответно да търсим някакви алтернативи за управление, защото управлението се случва с коалиции. Нали? Няма как една партия. Така и изглежда, че ще трябва да разчитат на коалиция. Въпросът е кой ще влезе в нея. Ива, по отношение на лицата. Аз мога да говоря единствено гледна точка на имиджа, като дори не съм сигурна дали тази дума има положителна конотация в момента. Съвсем нормално е да се заложи на познати лица, тъй като е толкова шумно и информационната среда е толкова замърсена от скандали, разправи, чертане на червени линии и така нататък, че ще е много трудно и местните избори го показаха да се наложи теза, да се покаже млад, нов човек или млади, нови хора, които да имат опита и познанията на нашия събеседник тук, така че да могат наистина да влязат, да се наложат, да проведат една нормална предизборна кампания, така че познатите имена и лица поне могат хората да ги свързват с положителен или с отрицателен знак. Още повече, че тук говорим за две листи, освен за Народното събрание, ще трябва и за Европейския парламент да излъчват лица, Юри? Да, както се оказа, могат, нищо не забранява по закон, да водят някои така по-известни хора листа и за Европейския парламент, и за Народното събрание. Което е интересно да видим дали някой ще поведе и двете листи, след като очевидно след това ще трябва да се откаже от някоя от тях, но това е някаква предзастраховка. Аз само да кажа... Може би такава заявка дават от Продължаваме промяната Демократична България, доколкото виждаме публичните спекулации около това, че по двама кандидати ще участват и в евролистата, и в парламентарната. Да, да. Дават заявки от ППДБ и от други партии, вероятно ще видим такива лица. То сега започва всъщност изваждането на имената. Интересното е, че ние сме, днеска сме Велики понеделник, започва Страстната седмица, след Страстната седмица Гърговден, след Гърговден започва Страстния месец, ако може така да кажем. Аз се боя, че в тази Страстна седмица, пък и след това, вместо това е време за повдигане на духа, вместо повдигане на духа и това е времето, в което преди 2000 колко години е създадена най-вдъхновяващата история за християнския свят. Ние тук няма да се нагледаме на много вдъхновяващи истории. Точно обратното, може би ще видим доста плоски сюжети, на каквито сме се нагледали. Между другото и през годините, 2021 година, да припомня само нощта срещу велики, срещу разпети петък. Депутатите приемаха цяла нощ, може би сме позабравили едни изборни промени, които така може би ще се нагледаме на такива сюжети и в бъдеще. Ами надяваме се, че сега няма да отворят изборния кодекс, но пък ще накара ли повече хора да отидат до урните, изваждайки именно познати лица в листите, имайки предвид и ниското доверие в момента, с което се ползва парламента като институция сред хората, показват го и социологическите проучвания. Мен лично точно това най-много ме страх, че вместо да изкарат повече хора, които да гласуват и да упражнят правото си и задължението си на глас, ще омерзят още повече избирателите и най-много ме боли за младите избиратели. В този контекст искам да дам пример за една чудесна кампания, която Европейския парламент прави в момента, провежда информационна за изборите, казва се използва и своя глас. Може би нещо такова, не знам кой трябва да го направи, институции или младежки държава, или младежки организации, граждански организации, които да махнат шума от всичко, което се случва по телевизора и да излъчат наистина информационна кампания, да дадат повече информация, да дадат профили да покажат на кандидатите, просто да има повече. Има такива, в Инстаграм има много такива профили,
младият колега ще ме подкрепи. Няма да казвам имена, но наистина будни млади хора, които постоянно бълват информация, постоянно пускат постове с разяснителни кампании и така нататък. И това е похвално. Защото ако трябва да влизаме, очевидно нямаме, изгубили сме този навик да проверяваме фактите, очевидно не влизаме в платформи, предизборни и други, очевидно не се запознаваме детайлно с кандидатите. И самите политици не акцентират на кампаниите си и политиките си, а в момента спорят кой е по-добър и кой какво е счупил. Аз тук, ако ми позволите, както се казва, две минути. То не е време за реклама, ми това, което казахте, нали, аз си знам имената, това, което ние правим като организация по отношение събитието Лигата на младите господаватели, което бих могъл да кажа, че в хода на множеството избори се утвърди като кампания на млади хора, на младежки организации, които успяха да съберат кандидатите за кметове на София. Нито една медия не успя да го направи. Нали? Гордо това можем да го заявим. И това, което правим и в момента, нали, съответно в предизборната кампания, ще правим отново такива дебати, съответно, за да могат младите хора да направят своя информиран избор. Там е и другия въпрос, че политическите партии не акцентират на това как младият човек да участва в политическия процес. Къде политическите партии са вкарали в програмите си младите хора, нали? Защото много често говорим за това, на нас ни трябват млади хора в политическия процес и така нататък. А къде е инвестицията в младия човек, нали? Къде е политиката и държавната политика, що се касае до младите хора? И в този ред на мисли, искаме млади кадри, ами съответно политическите партии да си подготвят тези кадри. Има младежки крила на политическите партии, така на. Но на този етап виждаме, че залагат на познатите лица. Юрий, към теб. Още да. Повече, че да, както казват нас, на тия избори интересното е, че за първи път ще гласуват поколението, част от поколението, което е родено след 2007 година, т.е. което не помни нищо друго, освен Европейски съюз. Не помни времената преди Европейски съюз, което би трябвало да е допълнително така евроатлантически тласък. Обаче да видим дали така ще стане. По принцип, в кампаниите, големите партии, пък и всички могат да възприемат два модела. Единият модел е да се обърнат към твърдите избиратели, Каквото най-вероятно ще стане и както вървят до сега нещата, така изглежда. Тоест да има образ на врага, да има насъскване и разчитаме на твърдите ядра. Другата стратегия, която е по-печеливша с оглед на това след изборите какво ще правим, е да се обърнат към перифериите, към по-така хората, които обичат да виждат нещата не от тая гледна точка. Обаче за сега това не го виждаме. Може би тази задача ме е по-сложна. Това означава, че избирателната активност едва ли ще е много висока. Ако ми позволите само една бележка по отношение на кандидатите, че ще има съответно водачи и на европейските и на националните избори, това ще го видим според мен при по-новите партии, ако така мога да се изразя. Просто защото старите политически партии имат, както се казва, експертизата, имат своите политици, своите имена, лица, утвърдени и така нататък. Тоест тип Солидарна България, което се появи сега, Ваня Григорова, там смяташ, че ще заложи на някакви по-нови непознати лица? В случая там имаме две лица, които са разпознавани. Госпожа Манолова и госпожа Ваня Григорова. Съответно, те ще бъдат лицата, които евентуално ще водят и двете листи, най-вероятно. Но там е въпросът, че няма как да очакваме, че ще има нови лица в момента, просто защото тук ще заложим на нещата, които са ни добре познати. Съответно, посланията, които трябва да се чуят, ще бъдат чути, но там е въпрос, че не може да се разгърне някакъв нов дебат. Ние имаме два разговора, които трябва да вървят. Съответно, това ще бъдат регулаторите и това ще бъде управленската форма в последствие, защото в тази предизборна кампания и това, което според мен медиите непрестанно не трябва да спират да задават въпроса, кои ще бъдат вашите коалиционни партньори? По това го задаваме всеки ден, обаче, нали виждате, че всеки ден отговор е различен. На всичкото отгоре си спомням при последните местни избори, това беше със сигурност най-задавания въпрос в абсолютно всички платформи. Никой не можа да отговори категорично и ясно и затова получихме това, на което сме свидетели. А тук има вече предизборни коалиции, трябва да се правят, но може би не сме достигнали това ниво на политическа култура, ако трябва да бъда честен. Най-вероятно това е оставено за след изборите, но няколко секунди накрая ни остават, може би, набързо през лицата да минем. Понеже Юри в 24 часа се появи статия за това, че Йорданка Фандъкова и Владислав Горанов се връщат като водачи на листи. Сега това какъв знак е и печеливша стратегия ли ще е според теб? Вижте, то всичко това е все още в сферата на спекулациите. Докато не излязат окончателно листите и не бъдат регистрирани, трудно може да
трудно мога да го коментирам. Нека да имаме ясни факти. Но това, което ми се струва важно е, че значи, след изборите наистина ще се разчита на коалиции. Аз бих казал, че това, че в момента ГЕРБ и ППДБ изглеждат така сякаш, че са в развод по-италиански, изобщо според мен не означава, че след изборите няма нещата да се променят и да видим някакъв нов вариант на некоалиция или сглобка. Защото и двете формации някакси са привърженици на тая линия в политиката, при която няма вечни врагове, има вечни интереси. Да, това е със сигурност една сюжетна линия, която ще, ще продължим и през седмицата, да. И не само. Сега е време за кратка пауза. След това пренасяме протеста и спората в София, тук в студиото. Дали може да има и достатъчно велоале и паркоместа за всички, така че да са доволни. Продължаваме дискусията с гостите в студиото. Ива Екимова, Юри Велев и Атанас Радев. Ето и втората ни тема. Протестът, който днес се проведе в центъра на София заради намерението на общината да изгради велоалея на два ключови столични булеварда, ни дава основание да говорим за това как едновременно да има и места за паркиране, велоалеи, тротуари за пешеходци, удобен градски транспорт и въобще всички да са доволни. Не знам до това колко е постижимо, но на този етап виждаме недоволство. Според вас, за да влезем в детайли, предвидените велоалеи наистина ли смятате, че ще създадат проблем за движението и за паркоместата, конкретно в този район около Фритьоф Нансен и Патриарх Евтимий? Пак ли от мене, Боже, тук специалист по всичко. Аз попадна ми тази тема, следя развитието на града отдавна, защото аз съм участвала в екипите на три местни кампании за избори и тази тема седи дневен ред много давна. Устройството на града, модернизацията на града, изграждането на паркинги. Паркинги има, не знам дали знаете. В най-старите квартали има подземни паркинги, които абсолютно седят в момента като сметища или по-лошо. Може би, освен примера на големите урбанистични центрове, е крайно време да се чуят и специалисти по урбанизация, каквито има много. Аз лично работя по други проекти с една компания, която има изключителни идеи, споделят ги във всякакви форуми. По телевизията не е за сега, все още. Надявам се да се чуе техния глас в някакъв момент. Но ако не се дръпне една-две крачки назад, да се огледа цялата картинка, тези кръпкови решения само ще будят недоволство в гражданите. Иначе по цял свят има велоалеи и повярвайте ми, в Берлин има велоалеи, ново изградени, знаете там техните проблема, нови обаче, политики в, и шофьорите недоволстват, съвсем нормално, може да се намери решение. Трябва да имаш. На това, което Ива каза, аз този казус конкретно не мога да го коментирам, обаче не се чувствам виновен, защото за да коментираш някаква радикална промяна, каквато е тази, трябва да има едно нещо, което се нарича оценка на въздействието. И го правят всички рационални политики. Нали, трябва да кажат, правим тази промяна, обаче тя ще доведе до това, че еди колко си паркоместа ще изчезнат или няма да изчезнат, или ще се появят нови, еди колко си емисии CO2 ще бъдат спестени по този начин и така. И тогава вече можеш да кажеш, окей, добре или лошо, или от гледна точка на едни хора е добре, от гледна точка на други е лошо. Такова оценка на въздействие няма. Оценката на въздействие в момента е нашите във Фейсбук да ни поздравят или да ни наругаят. Това се казва популизъм. Аз бих препратил точно това, което стана дума за една публична политика. В крайна сметка се изисква разговор за, между заинтересованите страни. Точно това ще да сметка, отново се спускат решения готови отгоре. Аз много често повдигам въпроса визията. Каква е визията, какво искаме да представлява в случая София? В крайна сметка, и когато се правят такива радикални промени, се прави в началото на един управленски мандат. Започва се много бързо, стремглаво, действат се тези съответно противоречиви решения, за да могат и хората да усетят резултат. Защото
идвайки насам, аз обсъждайки съответно темата, се сещам за Любляна, в която бях преди една година. Ми идете центъра да се види какво представлява. Хората карат колелета и така нататък, но това е дългосрочна политика. Не може тук с една велоалея, която се прави на един булевард и вече да очакваме всички ще карат колелета, ще слязат от своите автомобили, ще ползват, нали, градския транспорт на София. Сега конкретно за този случай, понеже преди рекламите прочетох, има така продължение между политическите сили в Столичния общински съвет. От една страна Борис Бонев казва, велоалеите, тази стратегия е залегнала отдавна в програмата на Столичния общински съвет и е приета. Останалите партии в момента казват не, стопираме това решение. Сега отново ли този проблем ще се превърне в политически казус? Има ли как да се намери решение наистина за заинтересованите? Защото София, да, е и на хората, които живеят, но и на тези, които така търсят начин да се придвижват. Трябва наистина някакви такъв рационален анализ, около който да се обединят общинските съветници, обаче това не го виждаме към момента. Между другото, ти като каза за Любляна, аз пък бях в Дъблин през миналия септември. Интересно, там се опитах да карам колело. Дъблин е доста екофрендли град, както е известно. Но там, интересно, в центъра не можеш да караш колело. Значи караш колело по едни хубави алеи, които са направени покрай устието на... покрай водата. Обаче самия център трудно да се кара. Тоест има всевъзможни решения, обаче нека да ги видим, някакси да не ги предложа, да има дебат по въпроса. Иначе, че има нужда София от някакви радикални решения, има, защото това е град, в който 1 милион автомобили има. И се увеличават. Всеки ден 100 000 автомобила влизат отвън, което е колона, която стига 100 000 коли са от София до Бургас. Тоест, той град се задъхва. Трябват някакви решения наистина, но трябва да са умни. От друга страна, обаче, като се върнем назад и сега и тази велоалея, която я гледам на екраните зад вас, почти всяко едно такова решение е било взето на нож. Винаги имало протести. От една страна от хората и шофьорите, които казват, ама безумно се съкръщават платната и се образуват повече задръствания и не можем да се движим. От друга страна, самите велосипедисти, които казват, ама тези велоалеи не са изградени по правилата, то е по-опасно да се движим по тях, отколкото по пътя. Та се чудят дали проблема не и в нас като общество, и от друга страна е дали самия ни град така е проектиран през годините, че сега всяко едно решение, което се взима, изглежда като кръпка. Съвсем нормално е. Съвсем нормално е това, защото, както Юри каза, преди да започна да влиза по тия 100 000 автомобила в града в работно време и да излиза съответно, след това не е направена тази оценка, за която Юри говори. Пак казвам, паркинги има, има чудесен градски транспорт, все повече млади хора искат да карат колелета, да не говорим за доставчиците на храна, които се предвижват предимно с колелета. Те може би са най-честите. Да, и тук неминуемо изниква въпроса за сигурността, защото, за съжаление, все още повечето са невъзпитаните шофьори в нашия град, отколкото обратното. Има и такива, които спазват правилата. Ако всички спазваме правилата и имаме търпимост и проявяваме толерантност към другите на пътя, има начин. В Берлин, като отидеш и като попаднеш в задръстване, те си имат едно като ЦИП такова. Минава едната, минава другата. Минава едната, минава другата кола. И всички са толерантни, изчакват, няма викове, крясъци, ставаме свидетели все по-често и на побои заради престояване или паркиране. Така че има начин, да, той би трябвало да бъде заложен в някакъв план, малко по-дългосрочен, но до голяма степен зависи от нашето поведение на пътя. Това е, което стана дума за случая, не съм запознат, но имайки такава стратегия, когато се прави една стратегия, има съответно инструментите, оценката и така нататък. Но е въпросът дали, когато е правен този стратегически документ, заинтересованите страни са постигнали някакво съгласие, защото очевидно това е визията на Столична община, по какъв начин да се развива велотранспорта. В случая, говорейки се за конкретни улици, ако превръщаме всеки един разговор за всяка една улица, влизаме в подобен тип дебат, ами честно казвам, ние изтърваме голямата картина. Всъщност, голямата цел, която гоним,
през конкретното придвижване, дали да бъде транспорта по-удобен, дали искаме София да бъде за коли, за велосипедисти, за хората и така нататък. Или по-скоро самия център, защото тук за това става въпрос. И именно това е големия разговор, затова казвам, че в случай една такава политика, радикална, би следвало да постигне някакво съгласие, винаги ще има недоволни страни, това е ясно. Но там е въпросът, че трябва да се гледа да има максимално малко щети и максимално голям процент на удовлетвореност. И това не случайно го казвам, че би следвало да се случи в началото на един управленски мандат. Ама ние сме почти в началото. Сега му е времето, но съответно ние не виждаме дебата, който да се случва в тази посока. Ние не виждаме големите теми, които се развихриха, нали, в предизборните кампании за визията за София. Някак си в момента така положението по-различен. И също така ми липсва, поне на мен, поправете ме ако греша, ми липсва това, за което Атанас говори, предлагането на темата, конкретната тема за обществено обсъждане. Т.е. всички ние да имаме достъп до някакъв информационен портал, в който да прочетем каква е визията на града за града, кои ще бъдат участниците, кои са доволни, кои не са доволни, а не сутрин ставаме и в сутрешния блок протест. Да, ми ще видим дали по стар български обичай ще се рестартира темата отново или ще се придвижи към някакво решение. Благодаря ви за участието днес и за дискусите. Утре продължаваме отново. Сега е време за кратка пауза. Връщаме се след рекламите. И така, подготовката за изборите вече е в ход. Серийните номера на общо 7 машини за гласуване, които преминаха през удостоверяване за предстоящите избори в 2-1. Това видяхме днес в Министерството на електронното управление. Една тема, която следим с особен интерес. Особено заради това, което се случи на миналите местни избори. По темата сега ще разговаряме с експерта по киберсигурност, доцент Златогор Минчев от БАН, който е и консултант на ЦИК за машините. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Какво всъщност се случи днес и защо този процес е важен? Това е част от методиката по удостоверяване на съответствие за годност на машините за гласуване, където участват и Министерство на електронното управление, и БИМ и БИС, това са Български институт по метеорология и Български институт по стандартизация. Тези машини се избират на случайен принцип и подлежат на цялостна проверка на хардуерно равнище. Що касае всички машини за гласуване, те по отношение на софтуера и волеизлиянието на избирателя ще бъдат проверени до една. Тоест, сега това, че се проверяват само 7 машини, останалите няколко хиляди не означава, че има проблем с тяхната сигурност. Отношение на сигурността, въобще не говорим, там се проверяват всички машини, пак казвам. Тук проверяваме хардуер. Тук няма как 10 000 машини да проверим за 20 дена хардуер. Но контролите за годност на всяка от машините се проверяват посредством софтуер. Няма как да ги разглобим и изследваме всички. Но казвате, може да сме спокойно. Казвате обаче, че има методология. Обаче днес слушах интервю на бившият заместник министър на електронното управление Благовест Кирилов, който твърди, че нямаме методика как да се тестват машините, няма екип, който да ги тества и това, което се случи днес, било прах в очите на хората и пиар акция. Цитирам дословно това, което каза. Така ли е? Точно както неговото изказване, което пък е изцяло политическо. Защо ще кажа така? Той като беше заместник министър на електронното управление, нали също се провежда избори и там имаше методика за удостоверяване на съответствие. По-скоро методиката още не е завършена. Нека да се изразяваме в цялост. А защо не е завършена? Вече толкова години ги използваме тези машини. Това са 5 или 6 избори. Сега ще ви отговоря. Но за първи път в историята на България се правят едновременно европейски парламентарни избори в едно. Правени са президентски и парламентарни. Затова се стараем да повишим нивото на сигурност на всеки един избор. И последните няколко години имаше такава възможност и ние сме направили своите предложения от страна на Централната избирателна комисия. Министерството на електронното управление ги обсъжда и мисли как да ги внедри, защото пък те пък нямат безкрайно много време, 20 работни дни. Какви са тези предложения? Лесни ли са за внедряване? Те от технологична точка са лесни, обаче координацията между институциите и съгласието, това е вече въпрос на политическа воля. Се надяваме, че министър-председателя Главчев, освен всичко друго, ще съдейства и за този процес да стане координацията по-гладко между институциите, да се случи в обозримото бъдеще, което е по-малко от месец. Той днес това каза, между другото, че ще работи за връщане на доверието в машинния вод.
Как според вас може да се възстанови това доверие? Смятате ли, че наистина това, което се случи на предишните местни избори при тази сертификация на машините, така наруши доверието в тях и в момента за хората е трудно да се ориентират дали се играе с кода, дали какво се снима. Знаете, всякакви такива твърдения чухме и от пленарната зала и от експерти. Сега да кажа, от технологична гледна точка машините винаги са били максимално сигурни. Обаче как се ползват от гласоподавателите и как се отчита техния глас, това са вече чисто проблеми в човешкия фактор. Като стигнем до там изкуственият интелект да ги управлява, ще стигнем и това ниво на сигурност, което програмно е заложено. По отношение на местния вод, това, което казахте, имаше два проблема. Единият беше чисто политически, че не се допусна да има първи тур машини. С машини. Това си е решение на политическо равнище. Централната избирателна комисия спази процедурата. И след като Държавна агенция национална сигурност подаде такава справка и нямаше удостоверяване на съответствие до съответната дата, те си взеха решението, колегите. Естествено, това имаше своя политически отзвук. По отношение на резултатите за част от местата и най-вече със сигурност дискусията около София, която пораждаше проблема, та имаше грешки в нанасяне на данните и все още тече процедурата в съда. Но и това създава проблеми. Но нанасяне на данните от протокола, който излиза от машината, а не е проблема в самите флашки. Така ли? Защото чуваме и такива твърдения, че чрез флашките може да се манипулира вота на избирателите. Съгласно изборния кодекс, единственият документ, който се преброява, това е тази машинно отпечатана бюлетина. Флашките са контрола, която служи за такива ситуации, да се види има ли разминаване. Информационно обслужване ги отбелязва в протокола. Но самите резултати са това, което е нанесено по места в секционните избирателни комисии от тези хартиени бюлетини. И тук казвате вече човешкия фактор, а не грешката на машината, както се опитва да ни казват някои. Машините са грешели само по отношение на процеса на отпечатване. Някъде чисто има такива технически дефекти. А този проблем с хартията сега ще бъде ли решен на тези избори? Полагат се всички необходими усилия да бъде решено и да се тества, така че да нямаме този проблем с отпечатването. Аз вярвам, че фирмата изпълнител, която ще бъде анонсирана до ден 2... Тя не си ли една и съща фирма, която се си отговаря за тези избори? Като я анонсират колегите, ще стане и ясно. Формално, както казват, фирмата изпълнител за 10 години е една Smartmatic International и нейните представители у нас. Тук има и много критики по отношение на Централната избирателна комисия, защото този момент не може сама да осъществява и гарантира процеса. Но да ви питам по един друг казус, който така ми попадна, че гаранцията на машините изтича. Какво означава това и може ли да се окаже, че преди изборите, например, ще останем с по-малък брой машини, защото част от тях не могат да се използват заради изтекъл срок на годност? Сега по отношение на първата част на вашия коментар, обема на работа за времето, което имаме, не позволява без участието на фирма подизпълнител у нас, а може и две, да се реализира. По отношение на срока на годност на част от машините изтича срока, защото такава е дата на придобиване. И това, което се е поставено като условие в документацията, е да се извърши сервизиране, така че да се гарантира надежността на машините преди да се проведат изборите. Понеже казвате няколко пъти в разговора, че сроковете са малки, сроковете текат прекалено бързо, да и са кратки, може ли да се създаде проблем по отношение на срока на годност на машините и за колко време могат да се, как казахте, пресервизират? Това на английски думата е care pack, да се добави към тия машини. Така както е заложено в момента и имаме уверение от страна на фирмата, която е производител, няма да има проблем, се надяваме. Броя на машините е такъв, че имаме резерв от няколко хиляди машини, просто защото при процеса на придобиване така България има няколко хиляди повече, така че няма да възникне такъв проблем. По-големият въпрос е какво ще правим с флашките, ако възникне някакъв проблем, който изисква време на придобиване, а чисто технологично това не е възможно. Това част от флашките... Не ни ги върнат. Да, част от тях са в съда, да. А пък други разбрахме, че чисто като устройства, вече са извън употреба и не могат да се използват сега. То проблема е следния, че няма носител, който да е вечен, дори и от този клас. И
има брой цикли. Само Министерството на електронното управление по ангажимент да ги тества тия носители. Но пак казвам, хубаво ще бъде, ако българския съд се произнесе преди изтичане на този срок. Защо не си купим просто нови флашки или това е... Сега така... да обясня, закупуването на такъв вид носители изисква време да се предвиди. Обществени поръчки ще... Не само това. Въпросът е да се произведат, понеже това е специфичен продукт. За него няма така голям пазар и трябва да ги заявим по-рано. А пък те ги имаше и идеята беше, че ще се произведат по-рано, произнесат по-рано колегите от съда. Ние пак имаме резерв. А в същото време разбрахме, че още един месец е отложил произнасянето, така че... Ще разчитаме на това, което имаме. Ние имаме нужния актив и към момента, така че няма притеснение, но хубаво беше да имаме още една група резервни, но... По отношение на избирателите, така че да бъде по-лесен процесът, само казвате, че за първи път правим и парламентарни и европейски избори. Предвижда ли се да се промени така софтуера и заданието на машините, така че хората да могат да се връщат стъпка назад? Защото сега листите ще са много по-големи за депутати, за евродепутати и може да настане някакво объркване. Преди това не беше възможно. Категорично да, това, което поставяте, е голям въпрос. Ще има софтуерен симулатор, така е предвидено, така че гражданите да се информират преди да отидат да гласуват. Той преди имаше, ама сега така повече акцентирано около това. По отношение на самата идеология на процедурата, още е в процес на договаряне това и ще стане ясно до няколко дена. Самата комисия още обмисля процеса, но като цяло бих могъл да кажа, че не всички желания, макар и така да имаме добрата воля, биха могли да се реализират за времето, което имаме. Тоест, най-общо казано, самията сертификационна верига за сигурност, един път избрали вече какво ще правите на тази машина, вие не може преди да завършите сесията да я приемете за корекция. Това, което вие споменахте. Значи, ако избереме, примерно, да гласуваме за двата типа избор, трябва да реализираме целия процес. Разбрах ви. Чакаме решението и на Централната избирателна комисия да видим дали ще направи промени. Иначе това е един разговор с продължение. Надявам се, без проблеми да мине всичко около изборите, свързано с машините. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Така се разделяме за днес. Ще се видим отново утре. Останете с програмата на Нова.